Учениците илюстрираха своите любими герои от български народни приказки. Сред предпочитаните бяха Момче и вятър, Хитър Петър, Косе Босе и Майчина сълза. Това е последният етап от един по-обширен конкурс, който Община Димитровград съвместно с Градска библиотека Пеньо Пенев организираме. Конкурсът всъщност е свързан с състезания по четене, състезания за читателски дневник и състезания за илюстрация. Преди ваканцията, преди пролетната ваканция, проведохме състезанието най-добър четящ клас, в който се включиха отбори от първи до четвърти клас от 7 училища в община Димитровград. Тук в голямата читалня беше, излъчихме победителите. През това време децата рисуваха по български илюстрации, по български народни приказки и попълваха своите читателски дневници. Деца от подготвителна група до 8 клас участваха в надпреварата. От тях 10 са отличени. В първата възрастова група от 1 до 3 клас на първо място е класирана Йоана Петкова от училище Пенчо Славейков, Димитровград. Второто място е поделено между двама третокласници от училище Любен Каравелов, Денислав Иванов и Виктория Господинова. Трета в тази група е Мария Желева от основно училище Алеко Константинов. Янка, много се радвам, че отново получаваш награда. При няколко дена също получи. Продължавай да рисуваш. Във възрастовата група от 4 до 6 клас първа е петокласничката Петя Кирякова от училището в Меричлери. Второто място е за петокласничката Габриела Иванова от Академията за таланти, а трета е Радостина Петкова отново от Меричлери. Въпреки че конкурсът се провежда за първа година, интересът към него е голям, защото в една творческа надпревара се пробужда интереса на децата и към художествената литература, и към рисуването. 1, 2, 3.